Да, така го цъкам и директно го пускам. Понеже нямах възможност на 3 марта аз да бъдем на шипка, гледам видео тук на един човек, нем штракалки вътре. Знаете ли, хора, преди какво беше на връх шипка? Не мога да си го представите дори. Не съм много голем. Тая държава. Къде са хората, бе? Мързи ли ги, бе? Снимайте, нали имате мобифони? После аз ще се нервирам. Какво става, бе, хора? Ево на всички, които сте